ще говорим за една много красива коледна песен, която вдъхнови най-големите български звезди и те заедно застанаха пред микрофона, за да изпратят своето музикално послание до света. Инициативата е на сдружение Кауза, а продуцент на песента е Игор Марковски, който е тук, за да ни каже повече за всичко това. Здравей, Игоре! Здравей, Мира! Много се радвам да си тук, за да ни разкажеш каква е идеята на този проект тази година. Тази година решихме да направим да остави следи 4 под това мото, защото върват 4 години. Да съберем пари с тази песен и да купим една линейка. Първата детска линейка, педиатрична амбулаторна линейка за деца до 14 годишна възраст. Най-вече да бъде с оборудване и вътре да има кувьоз, тъй като е много сложно пренасенето на новородено дете, откъдето иде. Там е най-много смъртни случаи за тези доносените деца и мисля, че ще успеем. За сега вървим добре, така да се кажа. Разбрах от гримьорката ми, впрочем, преди малко, когато тя разбра, че ти ще ни гостуваш и каза, тя ми сподели, че е видяла, с нейното малко дете беше в болница и е видяла как новородените се пренасят в одеяло. Точно така. Одеяло се пренася, което е ужасно. Риска е много голям. Риска е много голям. До сега купувахме кувьози, раздавахме по болниците. Тази година 7 броя кувьози. Те са доста скъпи, между другото. И решихме, че трябва да направим нещо по-голямо. Между другото, певците реагираха мигновено на часа. Успяхме да ги запишем, благодарение и на вашия екип, и на теб, и на БНТ. Те са ко-продуценти. И в БНР, в първо студио, записахме клипа. Иначе песента е готова от лятото, но все нещо не ни харесваше и трябваше да го изкусуряваме. Лятото писахте коледна песен. Да, тя не е точно коледна, тя е през цялото време. Да е песента, текстът е на Живко Колев, музика на Жемет на Митко Гетов. А как една песен събира пари? Ами това става с SMS по принцип. А иначе имаме голяма идея до година да направим един концерт в НДК. Огромен концерт с всички тези звезди. А отказ от тази песен нашите зрители ще видят сега. Повече от 40 български звезди пред микрофоните на студиото в Българското национално радио. Как събрах толкова много хора? Имаше ли такива, които отказаха? А, не, никой не е отказал. Напротив, имаше хора, които искат да пеят сега, ама тя вече е записана песента. И не им отказвам, защото няма как. Но мога да ти издам една тайна. Имаме втора песен. Тя е квартет. Готова е тя. За мирен свят се казва. Пак по музика на... по текст на Живко Колев, музиката обаче на Светлио Лобушки. И тя е готова. За първи път събираме на едно място Орлин Горанов, Тони Димитрова, Силвия Кацарова или Ангелов. И става много хубава песен. Много хубаво пеят, между другото. И тя стана добре, но малко по-нататък ще пуснем и нея. И нея ще видим. А защо клипът е черно-бял? Ами умишлено. Започваме с Цветната мира и завършваме с нея, с теб. А иначе вътре всичко е черно-бяло. Защото живота е такъв, пък мечтите са ни цветни. И това беше посланието. Състарили сме, така да се каже, изпълнението. Малко носталгия. Може би се личи по това, което пуснахте по този много кратък материал. Така наречената реклама за песента. Тоест, целяхте това носталгично усещане, да, когато... Да, трябваше ни това на всяка цена, за да може хората вътре, които влизат в песента, които я чуват. Нали, едно е на радио, друго е на телевизия. И всичко е много цветно, все е шарено, все е така, пък мисля, че това е посланието. Добре, ако трябва да си говорим открито, да ми кажеш, нормално ли е това ние да събираме пари за кувьози в линейки? И въобще пари за линейки, да си събираме ами, с песни? Да, не може държавата да се справи. Няма как. Трябва да има и частна инициатива. Просто е невъзможно. Всичко е в разруха. Няма как да стане по друг начин. Нещата са тежки. Да те питам един, вероятно, до някъде неудобен въпрос. Защо вместо да събираш 40 български звезди, просто не събра пари от тях и да купите линейка, без да правите песен? Не е това точно така. Когато Ритон направиха промоция, представление или премиера на своя албум, който издадоха на юни месец, на 3 юни, те написаха една покана и казах, вместо цветя, по-добре да съберем пари за сдружението.
И се шегуваха тогава, че събраха за гумите на линейката. Те събраха 2000 лева. Тоест, ние в един етап, в който сме почти на финала. Като дойде линейката, специално ще се обада да види, защото тя ще бъде доста интересна. Изрисувана от... Ето още нещо като новина. Изрисувана от един световно известен художник. Няма да му споменавам името сега. С негови рисунки ще ни даде правата, надявам се. Ще бъде лесно разпознаваемо по улиците на София. Не мога да ти кажа още на къде ще я дарим. Дали на Бърза помощ, дали на Пирогов, дали на друго заведение. Тя ще бъде абсолютно дарение. Тук няма нещо скрито, покрито. И ще бъде точно за новородените. Колко хубаво. А на каква стойност е тази линейка? Стойността на линейката зависи от оборудването. Но се движи от порядъка между 75 и 100 хиляди лева, което е доста пари. Има ли шанс една песен да събере тези пари или трябва и по друг начин да помагаме? Мисля, че има. Ще се пробваме. Втората песен, която ми каза, че записвате, също ли ще добавя пари към тази сметка? Да, по същия начин с SMS-и. Кажи, как може да стане? Може ли нашите зрители да се включат, ако искат? Вие го изписахте, така че то пише по на DMS 17777 и трябва да се изпише задължително DMS кауза. Това е SMS на кратък номер, тъй като това е национален номер за подобни инициативи. Там има доста други фондации, така да ако пуснете само празен SMS, то отива в общата каса, така да се каже. Разбирам. А при нас каквото влезе, веднага е ясно за какво е, прозрачно е. Не правим някакви скрити номера, така да се каже. Познавам те отдавна, така че знам, че е така. Да, да ми кажеш, кой друг български град, защото София не е България, има нужда от такава линейка и можем ли да се обединим? Големите градове имат. И Варна, и Бургас. Никъде ли няма Пловдив такава линейка с Ковиоз? Няма детска линейка. Няма детска линейка с Ковиоз в България? Не. Аз затова ти казах, че сме на последния, финалната права сме за първата линейка. Ако успеем с първата, ще успеем и с следващите. Това ни е мечтата. Преговаряме с 4 фондации европейски, които са точно по тази цел. Създадени извън България, тук няма нещо подобно. Много голяма ръка ни подаде фондация за нашите деца Иваня Шалапатова. И мисля, че ще успеем. Направихме връзките, от тук насетне, каквото Бог покаже. И ние ви подаваме нашата ръка. Благодаря, за което беше много мило, че ни подавате ръка и вие, и че мисля, че ще успеем. Искам да помагам всячески в това отношение, защото, както казваш ти, когато държавата не може да се справи, трябва да... Да кажа още едно нещо накрая. Всичко е про боно. Тук никой не е взел пари. Режисьор е Васил Стефанов на клипа, но всичко беше абсолютно безплатно, което много трудно може да събереш над 4 звезди да дойдат да пеят. Ей така. Те знаят за какво става въпрос. Да. То само на пръв поглед е така. Всъщност е за много. Доста работа. Нашите зрители сигурно ще виждат по екрана на Българската национална телевизия този клип. Да, мисля, че клипа вече се върти. Ще го видят. Няма начин да не го забележат тук там. Да, хубав е. Всеки, който иска, може да помогне. На нашата фейсбук стена, Денят близо с мира, ще изпишем всички подробности, както и колко пари са събрани. Ще пуснем и там клипа тогава. И там ще го пуснем и ще видите линейката, когато тя е изрисувана и готова. Благодаря ти много за този разговор. И аз ви благодаря. За вас, уважаеми зрители, ще се видим след малко.